Здравейте, ние сме група ентусиасти, казваме се Благой, Милен и Велин, тримата капии и нашата идея е да популяризираме таблата в България. Затова сега сме поканили с нас Боряна, Здравейте! Която ще ни разкаже за един предстоящ турнир по бегамон или по спортна табла, който ще се състои другия месец. Боряна, разкажи за твоята инициатива, как реши да го създадеш този турнир? Ние с моя приятел Жак обичаме да играем табла и така от известно време се опитваме да излезем извън домашната обстановка и да играем и с други хора. И сме ходили на няколко турнира. И първото нещо, с което се сблъскахме, е, че на тези турнири по-голямата част плащаш една доста висока входна такса, те са с директни елиминации и понеже ние не сме професионалисти, това, което се случва е отиваш, плащаш, побеждават те още в първия матч и ти след това, ако искаш, оставаш и гледаш. Всъщност смятам, че има доста голяма полза от практикуването от игра на живо. То е съвсем различно от това да играеш в различните платформи и за да се случва това, според мен хората просто трябва да... Тези, които не отиват да печелят пари, тези, които не са хазартен тип, да им бъде дадена възможност да играят по-често заедно и да се промотират, да се социализират повече. Защото тази игра, която, както говорихме преди малко, за бекгамън, тя не е много популярна в България. Нали? И е хубаво да има и такива мероприятия, които хората да им бъде показано как се играе. Ако може в дългосрочен план дори да има част и обучителна, нали, с различни модули за правилата и след това повече хора да почнат да играят. Много си права, наистина трябва да има повече яснота за това как се играе табла, хората да разберат, да има също и курсове или допълнително турнири за обучаване на млади и на по-големи, за да може този хубав спорт повече хора да го разберат и да участват. Кажи ни сега на коя дата ще бъде турнира и къде и от колко часа? Турнира на светлата дата 9 септември беше голяма дилема кога да го организираме, защото много почивни дни, хората бързат да съберат последните слънчеви лъчи, но на 9 септември в бар де Руж, който е на Шипка 6, хубаво, голямо заведение, едно от малкото, между другото, които не поискаха резервационна такса, наистина благодарности за собствениците, които откликнаха, защото всички други поне 10 заведения искаха да платим, а когато правиш нещо такова и не влагаш средства, няма как и да дадеш средства. От 10:30 сутринта с идеята в 11 часа хората да са седнали, да играят. Има някакъв известен интерес, така че да видим колко хора ще се появят. Надявам се дори да са малко, пък имаме варианти те да могат да играят повече мачове в различни направления и в крайна сметка да се получи един хубав приятелски ден с много запознанства и добри впечатления. Чудесно звучи. А можеш ли да ни кажеш като схема как го виждаш? Няма да е с директна елиминация, по-точно? Това ще бъдат с два живота, системата два живота. Ще започне основния турнир и всеки, който отпадне от този турнир, ще има възможност автоматично да бъде включен в следващия кръг на така наречения втори шанс. Намерили сме с моя приятел Жак, по-скоро той намери един свободен софтуер, който можем да използваме, нали, вместо с листчета да ги джуркаме и да теглим, нали, за да може и лесно да се проследява и класиране, и групиране. Това всичко, нали, софтуер ще ги мачва хората един с друг. И вече, ако времето позволи, бихме могли да направим и един последен шанс, нали, за хората, така както е по другите турнири. Идеята е хората да се задържат малко повече, наистина да могат да играят с различни опоненти, защото когато си играеш в къщи, имаш максимум един партньор, ако не си успял жената, децата да ги зарибиш, нали, нямаш, а пък така имаш възможност да играеш с хора с различни стилове и все пак и да научиш нещо, защото когато не играеш за пари, според мен хората и обсъждат и питат. Мога ли да дам примера в Маринела, когато играхме? Да, разбира се.
и когато аз си спомням, аз преместих нещо, нали, вече си бях дигнала зарчетата и ти ме попита, сега ще игра така. Нали, въпреки, че бяхме опоненти, къде са, нали, каква е вероятността, колко са вероятностите, чисто математически, да те чукна тук или да те чукна тук. Нали, ето това е идеята, хората да обсъждат. Пак може да има състезателен характер, но да има обмяна на опита, не просто отивам да спечеля едни пари, който иска да печели пари, ходи в казината и така. Така е, точно така е. Много се радвам, че си подела такава инициатива ти и твоя приятел Джак. И ще се радвам да стане едно много хубаво състезание. Пожелавам успех и дай Боже това да отвори пътя към повече спортсменски игри, към повече забавление и към повече популяризиране на нашата любима игра спортна табла. Ще поискам също да помоля Джак да каже няколко думи. Jack, please introduce yourself, and I would like to tell some words about the backgammon and what is your impression here in Bulgaria. Hi, I'm Jacques Rall. I'm a South African, and together with Boriana, I've met, and she introduced me to backgammon, or in the beginning days it was tabla. And step by step we learned this game together, and we learned backgammon with the doubling cube, and I introduced her to the bigger world of backgammon, because in the beginning she thought it's only a game we play in cafes and among friends, and the more we look into this, the more we see it's really a big international sport, and it's a community. There's so many more people and so many interesting things, so many books and so many things you can study about that game. So I found the game for us, I think 2 years ago or so, in the Millennium Hotel, to our first tournament we played, to get a feeling of the competition level, and that was really exciting. And then since then we play as many local tournaments as we can, because we do it still mostly for the enjoyment and the fun of it, not for the money. So we want to gain experience and enjoy it. We watch it as often as we can on YouTube, the big international competition streaming, and we play at home, of course, together. And I only discovered, like I say, 2 years ago, so before that I never knew it existed in my life. I came from a chess background. In my teenage days I was a big chess player, and so I suppose this helped me to prepare a little bit about this game. But backgammon is much faster than chess, which is also the benefit. You don't have to sit around 3 hours playing one game, you know. So I really enjoy backgammon. I'm happy there's such a big community here. Okay, thank you very much, Jack. Enjoy the tournament, have fun, both of you. Така, много се радвам, че имахме възможността. Точно сме в момента в това кафе на Шипка 6. Бардеруш. Бардеруш, заповядайте. Бардеруш. 9 септември, 10:30 сутринта, на линия, в 11 часа почваме. Носете си табли, защото помните, ние сме без пари, нямаме спонсори, всеки да си носи таблата, чашката, зарчетата, за да може да играем като професионалисти. Благодаря ти, Боряна. Thank you, Jack. Много се радвам, че направихме това първо интервю. Успех на турнира и от нас тримата капи. Велин на микрофона, Благо зад камерата и още Милен с нас. Всичко добро. До чуване.